Здравейте хора, аз съм Вортекс и това е първи епизод. Да, това е първи епизод на Aliens vs Predators. Знам, в блоки едно видеото казах, нали, който го е гледал. Казах, нали, питах го дали искате да го видите. Да, никой не писа. И викам, аре, майната, ма кой ще станем? И да, аре, това е първи епизод. Дъра бъра, сега ще видите историята. Ай. Първо ще почваме с зимните, много ясно. Ще обичаме за зимни. Ай, на нормал ще играем. Ще мълча тук. Sir, we're ready to begin. How old do you think it is? 10,000? 100,000? Mr. Wayland? Yes. Begin the breaching procedure. Това беше интересно. Да, аз преди съм превъртал играта, нали знам как се играе повечето. Да, Dark Misery. Да, добре. Това е много гадно. Ако имате слаб стомах, не дейте гледайте. Да, чудесно. Е, кмет се слаб стомах, не дейте гледайте той видео, бе. Извинете, ако на нещо зъби. И не знам дали зъби. What happened to specimen 6? This one. Send in the combat androids. Mark it up for the program. Idea. Yeah.
Number 6. I remember this one. Mr. Whalen thinks there might be something special about it. Taylor. Let's see if he's right. Basic responses first. Simply orient your head in the direction indicated. Yama. See? Watch her track my hand. Obedient. Very good. On to the next test. Well, sure, but vreme opuzniš. Da ne stani oš. Otka se. Kuć. Išti mi u paškita. Otka? To nabio je. Cigan. Da. Are you aware? Aye, power is that I am. Idea, no time. Чакаем се закуската. Как губасно. Да. Здравей. Е, че? Добре ли си? Да, добре. Паче добре си. Но не ли достатъчно? Hello. How are you? Опа, извините, здравствуйте. Где си? Па, ну шо. Я, бич. Виж си джакта физиономия. За последно се беше. Манти. Мусим да грете да денджер да я полз. Полз да я спаку полз. Цили. В тих демидж върхи от... Аре, мри, бе. Айде. Вот. А, кралицата е ти. Или принцеста. А, кралицата. Бе. Значи. Аре, бе. Айде. Trying to escape six. Конечно, не са ли бъгна? Да, така не са бъгва. Понякога. Така че ако не говори, извините. Да, хора, извините. Така трябва да говорят, обаче нещо са бъгва понякога. Та сега много ме изнервя късент. Да, така е, че стане интересно. Да, по-добре. Здрасти, куче.
Нокаут. Рудовент. Dear siblings, здравейте, братя. Кто станове? Ай, майса. Просто съжалявам, ако няма такова. Ако няма звук в момента, следващия епизод ще е оправен. Просто понякога играта обича да са дразни с мен и да прави така. Айде, мри, бе. Айде! Мри, бе! Здрасти! Мри, бе! Мри, бе! Мри, бе! Мри, бе! Мря ли, бе? Умря, ай, съм сигурен. Ай, е, ся! Горе! Аре, бе! Зими. Да, това ще го убия. Съжалявам, приятеля. Ма трябва да се тръгваш. Айде. Чиди. Сигурен ли си? Здравей! Ти нома кивбица! Чиди! Кралицата беше ти, за кралицата, нали? Да, ем, чудесно! Айде, иди си! Тигри! Бах ти в талента. Да, бах ти много мадразни, като са бъгни звука в тази игра. Гляди. Ще ми трябва за вас. Оф, много мадразни те, бе. Аз сам мазнирал тази игра, понякога. Да. Айде. Пускам принцеста. Кралицата де. Глейца. Бах ти тихт. Бъгва се заключати. Я? Не. Тук някой се чуе. Е, така се чуя от аз. Ама тъпата игра реши да са бъгни точно сега. Качи хора, мисля. Ей, с тази късен да приключим епизода. Съжалявам, че... Нали... Съжалявам, че това не би трябвало вече да е прецакано аудиото. Така че... Ей, се набързо да... Съзърите тази късен. А, ето ме. А, звук вече се оправи. Баси.
И добре хора, мисля да приключвам този епизод тук. Ако ви е харесал, дайте един лайк и се абонирайте за Vortex, за мене, даде. И където в следващия епизод ще отидем по-нататък в каквото и да той нещо подземно си. Нещо подземно. Канали сигурно. Аз канали ще имам. И да, това беше от този епизод на Alien vs Predators. Дано да ви е харесало и до втори епизод. Да, до следващия, аре.